Това е истинско вече. Йоня, не е и ти си. Свободата са! Пловдив! Пловдив? Ветъра го духа! Опа! Свобода! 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 Или смърт! Новотел Пловдив! Be happy! Viva Tel Globo! Tel, viva Tel Globo! Sassi Kailaski, the Federalski! Chama Botet! E vê se eu estou! Vamos mais pro Jordan! E Jackson! Não se estrahovajte! Bum! Bum! Бум, бум! Да освободим България! Да освободим България! Пра българи! Пра българи, свободете се! Обединете се! Пропаганда! Чап, чап! Бог там, гра! Бог там! Бог тук! А при от близко говорител, ще къде се бъркам и тук. Но тя не е мира. Ще да е як. Тя не разбират нищо. Ден... Ден някъде... Те са скъпи. Те хуй, не знам. Нас, то не е. Поне мислене. Не съм виждал да се бъдат. Но това е една от причината, като поради тази мисля, че са скъпи. Сирк! Туристите виждам едно бяло. В самолетите има. Да, да, ма всеки той има. Аз сега говоря дифраг. Не всеки може да си ги купи, май, защото това е приното. Взема тук и си купи. Цирковете има. Има да се Дорс! Агро
θεραπεία! Do not dig down, do not step on the roof! Μεσαλασσούμι! Μεσαλασσούμι! Πέσε μου φορδί! Σουμίνι, σουμίνι в главата! Ай, газар! Аз съм по-голям газар от тебе! Ей, маймунко! Маймунко, връща! Ах ти, маймуно! Как пожар от твоята риза! Ако си изкъпаш! Не се смей, маймунко! Видяхте, видяхте! Не, що той ако е нормален, аз се убим. При мен, ако ме говориш с тия срещу мен, аз ще го приема така. Значи се разбира. И не така ще си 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 си. Ах ти, маймуно! Маймука мръсна! Който е дай пръсната, Джарово пръсе! Карлово пръсе! Карлово пръсе! Пръсната най-добре е, бе! Е, бе, те се! Завиема майките! Ей, те си майките, бе! Не. Събуди ли се? Кой, къде, кога, защо? Ай, приятел, дай 2 лава! Пари! Искаме пари! Искаме пари! Искаме пари! Деца! Имате ли деца? Ей, приятел! Подай ръка! Ти имаш нужда от промяна! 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 Change the world! Продайте си войната на мафията! И душата на Бог! Той ще ви даде пари! Дай му и ти! Ей! Как си бе? Маймуха мръсна! Ти това говориш ли? Ало ти... Но тоя, един събаджена... Закил униял! Моля те, Радостини, не скачай! Моля те, не скачай! Скачай! Моля те, не скачай! Скачай от колелата! Спираш от колелата! Бей! Бей! Изкочи от кофата! Ти си зомби! Слушай, какво ти казвам! Ай, зомби! Отказа ли се да скачаш, Тинчо? Ай, там е седнало на едно. Обичам те! Ай, там видиш ли където човек? Видяне?